И здравейте хора, аз съм Астър 123. В днешното видео ще играм Майнкрафт. Започваме поредица. Тези дни може да имаме двама гости в канала, в Майнкрафт сервера. Така, да започваме. Тук виждате някакви сидове, където съм играл извън кадър, хард. Какъв баям? Няма да имаме баям. Просто пускаме на произвола. И мисля първо да си насека дърво за къща и да слизам в пещерите. Но ще помисля. Сега чакаме да зареди. Добре. В пустиня. Чакай. Ще се поразходя малко да видя. Опа. До село съм. Не, до пирамида. Перфектен късмет. Перфектен хора. Направо нямате на представа колко съм радостен. Така че ако намеря веднага диаманти, не ме хейтете. Просто това е пирамида. Дава диаманти. Така са го направили Майнкрафт, не съм аз. Ако аз съм я правил, нямаше да слагам диаманти в пирамидите. Но някой път така чака да си убия и тази кравичка. За пържолки, ела тук. О, перфектно. Ето тази е и там. Аз ще ги бия с пържол. Да видят. Пребивай. И хора, извинявам се, защото си усилвам, просто ми е много тихо. Просто някой път се случват технически проблеми, няма. Не може всеки път да съм перфектен, в смисъл снимам от телефон. Всеки е снимал първо от телефон. И да, пичове, сега ще си направя... Добре, когато стигна до пирамидата, ще се включа. И ето ни хора, вече сме до пирамидата. Чакайте само да взема шугаркейна, защото ще ни трябва. И да, сега отиваме при пирамидата. Ще вземем нещата и надявам се да няма крипъри. До село. Това е уникален късмет. Не, това са май две пирамиди. Не знам, нямам си на представа. Сега влизаме от хода, който е затрупан от камък. От камък. От преплете ми се езика в момента. От пясък. Добре. Така право надолу ще копая, за да може после да слагам блоковете. Готово. Вече няма опасност. Protection, барута. Костите ще ми трябват. Златна ябълка. Малко злато. Малко пажина. Още една златна ябълка. Още малко пажина. Още малко кости. 2 емералда. Нося още една книга. Малко още една ябълка. 38 пажина вече. Малко барут. Малко кости. Да, това е всичко. И TNT-то ще взема. Защото може да има пранкове по къщите. Не знам, ще видя. Но предполагам да няма пранкове. И смятам да съм по-редовен вече, защото не съм качвал доста време. Телефонът ми се щупи и нямаше кой да го поправи от тази COVID. И може да очаквате след няколко, може би пак часа, да кача клипче на GTA San Andreas. Аз съм играл извън видео на... Просто съм почти я превъртял. Мисля да я превъртяваме тези дни. И да, може да направя една малка поредичка на Майнкрафт. На Майнкрафт и на... Да, и същата си на GTA San Andreas. Просто уникален късмет извадихме. Чакай да проверим сега
къщите. Няма нищо. Няма нищо. Хора, може да пишете долу в коментар с какво по-бързо се чупи сеното. Защото си нямам и на представа. На ръка всичкото ще го щупя, защото това са 2 стака почти хляб. А хляба пълни доста. И хора, така сега ще щупа това и когато го щупа ще се върна. И хора, ето, щупих всичкото сено. До тук стигнахме. Добре, има крафтинг тейбъл. Добре, май това беше съответно. Не, там последно проверявам. И повече няма проверяваме и отиваме някъде се заселваме. В селото не ми се заселва, защото твърде лесно искам просто да направя моя кашата. И да слизаме в пещерата. Не ми взе демидж. Вау. Майнкрафт е просто... Хора, няма повярвате. Преди няколко дни така играехме Майнкрафт от друг мой телефон. И хора, няма повярвате. Видях Херобрайн в една от пещерите. Беше доста крипи. И той ме удари. Телепортирах се някъде в обсидиан купче, пълно с зомбита, с всякакви мобове. И хора, това доста беше крипи, защото аз не знаех какво да направя. И вие сте на мое място. Не знаех просто какво да направя, просто не мърдах. Изгледнах от света, колкото мога по-бързо. И от тогава не съм влизал в Майнкрафт. Хора, повярвайте ми. Не съм влизал. Това беше от... Какво правите, бе? Я да видим какво му отрейдва. Нямам хартия, голстон. И хора, отиваме натам да видим дали ще намерим друга пирамида. Така, ще хапнем малко пържола. Имаме ли друга храна? Златните ябълки няма, защото ще ги оставя, мисля, за накрая, за Ендър Драгана. Няма да играя сам. Ще говоря с няколко мои братовчеди. За да играеме просто, кой се загласи, играеме просто. На мен ми трябва още 2. Питам общо 5-6 човека и ако се съгласят, защото повечето не се съгласяват, защото имат работа, онлайн обучение. Да, сещате се, от кризата не може толкова много да качвам, защото на онлайн обучение съм от 8 до 5 часа. В момента 5:31, преди няма и 20 минути ни освободиха. Малко и утре отново. По това време. Омага, човек, това ми изкара акъла. Не. Шух скелет заради това, хора. Правих си хлеба. Така малко. Хора, още няколко стана 13-та минута и свършвам видеото. В следващия епизод ще си направя къща. Обещавам, този утре може да окачиме. Утре ще имаме нов гост в канала. И да, накратко